Доста години наред имам проблеми с опорно-двигателната система, които ме затрудняват, ми създават дискомфорт. Старала съм се през всичките години да търся някаква помощ, но това, което търсих, го намерих в този медицински център. Процедурите, които съм направила тук, са били луга, която ме е впечатлила много, защото аз съм медицински работник и съм работила и доста години в Италия. Там съм правила процедури и ми направи силно впечатление, че тук лугата, след като се постави, се затопля и продължително време това действа заедно с тази много приятна топлина. Това нещо го срещам за първи път, където и да било. Другата процедура, която съм си правила, е кал, която също е обработена специално по морийска кал, но леглото, върху което си поставен, когато се прави процедурата на коленете, леглото е затоплено, което създава един комфорт и много приятно усещане. Друга процедура, която съм си правила, това е гунотерапията, която всъщност е колаген, който посредством този гуноапарат се втрива в кожата и така помага за по-силно въздействие върху болезнените места. Ползвала съм саунната стая, терапии, масажи, които са енергийния масаж. Това е нещо просто, което те връща и ти дава сила за целия ден. Друго, което прави впечатление в този център, е безупречната хигиена. Хигиената за мен, аз съм работила в операционна и за мен хигиената е на нивото на една операционна. Всичко е индивидуално, чисто, винаги е приготвено, посрещате, дори ти отварят вратата. Такова обслужване аз не съм намерила на никъде, освен в този център, за което благодаря от все сърце на целия персонал и на тези, които са го създали. Благодаря ви. Да, преди 3 години за моя най-голяма радост открих един райски кът, който беше направен на едно прекрасно место в град Несебър. Като айсберг на всичкото това беше медицинският център Посейдон, който е желателно всеки, който има възможност да се докосне до прекрасната обстановка и великолепното обслужване. Комплексът Посейдон не само би го препоръчала, съм го препоръчала на много мои познати и близки, които са посещавали комплекса и всички са били във възторг от обслужването, прекрасната хигиената, прекрасните чистите басейни, прекрасната природа и най-вече процедурите, които не могат да намерят на друго место. Медицинският център Посейдон се различава за мен лично много. Аз и в началото споменах, че съм работила и в Италия. Посещавала съм много центрове и в нашата страна съм посещавала почти всички медицински центрове. Била Поморие, Велинград, Банкя, но обслужването, богатството на процедури, отношението, хигиената не съм намерила на никъде, освен в Посейдон. Просто сестра ми казваше, като хода боса не може една песачинка да ме обуде. Цял ден с тия, цял ден се чисти, се коси, се мете. Просто поддържането на комплекса е в изключително добро състояние. Даже не може думата добра да се употреби, а нещо великолепно. Целият комплекс е едно великолепие. Малък край на земята.